Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Пламен Павлов от Българската газова асоциация. Ще започнем разговора си от темата за изтичащите договори за доставка на газ. Здравейте и добре дошли. Благодаря ви, че сте тук. Здравейте. Сега, покрай войната и всичко останало, страшно много хора започнаха да се изказват на тема газ и откъде ще вземем газ. И всичките тия изказвания се преплитат през любимите ни русофилство и русофобия и пропутин и антипутин. И всъщност не е ясно какво правим. Правителството казва очевидно, че докато има война не можем да преговаряме с Газпром и се прави. Други казват, може много лесно да се откачим от газовата зависимост от Русия през интерконектора Гърция, през LNG терминали и така нататък. Трети казват, това е невъзможно, абсурд, няма как да стане без Газпром и без Русия. Каква е реалната ситуация според вас? Истината е, че България се оказва единствената страна в Европейския съюз с изтичащ договор с Газпром експорт, което е притеснително и същевременно е предизвикателство за българската енергетика. Защото така или иначе ние трябва да решим този въпрос с възможен дефицит на газ през следващите години. И многото коментари може би почиват на неяснотата какво ни предстои. Аз също чух, дори чух още по-крайно, че въобще няма да имаме договор с газ. Логично е в тази ситуация да не се предприемат действия за новия договор. Същевременно обаче това означава, че ние залагаме нашите търговски интереси, интересите на цялата енергетика на карта, защото ние нямаме алтернативни доставки. Ще изкоментираме това за интерконектора, но интерконектора сам по себе си не решава въпроса с доставките на газ. Крайна сметка, тези интерконектори извършват само транзитиране на природния газ. Т.е. вие какво казвате? Задължително ни трябва договор с Газпром, така ли? Знаете, задължително ни трябваше истинска диверсификация, защото ние сме обвързани с едни дългосрочни договори с руската и с азерската компания, които в общи линии ни даваха една сигурност. Нещо повече, дори така създаваха предпоставки, че общественият доставчик може така да работи. Да, но сега изтичат и двата договора. Вие казвате, това е голямо предизвикателство. Не изтичат двата договора. Нали и за азерския газ изтича? Не, значи там изтича това, което предишното ръководство на Българгаз беше ограничило количествата. От азерския договор за газ има още 19 години. Изтекло е само 21-а година, беше първата година от договора с Азербайджан Газ Аплайн Къмпани. Има още 19 години по него. Той е сигурен този договор. И той е за какви количества? Той е за 1 милиард. За 1 милиард. Да, това, като нали, преди малко коментирахте, това е ограничението, което беше наложено старото ръководство на Българгаз за ограничаване на приемането на газа до една трета. Сега на 6-ти месец, като изтече 6-ти месец, вече ние ще вземем цялото количество. А защо беше казано, че изтича договора за по-ниската цена? Не, цената е... Значи, вижте, тук има една такава особеност. Имаше за цената, беше казано, че е до лятото тая ниска цена. Не, значи цената е фиксирана, тя е обвързана с ценовата форма с нефтопродуктите. Тя е така обвързана с азерския газ. Това, че в момента цената на нефтопродуктите започна да нараства, това вече е едно от факторите, които на нас ще ни постави в по-друга на ценова такава позиция, защото нефтопродуктите растат, а договор е вързан с тях, договор е с азерската компания, вързан с тях, само че с 9 месеца назад. Тоест, вероятно, когато изтече договора, когато изтече това ограничение, което беше наложено от Българгаз, ние вече няма да вземем на тези цени, които са сега, ще вземем малко по-високи цени, свързани с... Сега вече разбрах. 1 милиард кубически метра годишно. Той ни е гарантиран по договора с азерите. Колко е потреблението на България? Значи около 3 милиарда. 3 милиарда и 200, 3 милиарда варира. Около 3. 3 милиарда, да. Тоест една трета ние имаме сигурна доставка. И тук въпросът възниква сега. Това
били, представлявали огромна така заплаха. Да, представлява така сериозен риск. Същевременно това е предизвикателство за цялата енергетика, за нашия, за газовия сектор, защото дълги години Булгаргаз беше предприятие, което основно се, неговата дейност се така обобщаваше в издаване на фактури. Имаме и дългосрочен договор, имаме и дългосрочни договори за доставка и за клиенти. Какво друго, освен да издава фактури? Е, сега вече общественият доставчик трябва да излезе от тази си позиция и да влезе позиция на търговеца на газ, която е другата му лицензия. И да не се случва, както доскоро те продават на нашата борса, а някой друг го изнася на другите борси. Сега е времето Булгаргаз да преоцени цялата си политика, да се регистрира на съседните борси, да излезе на регионалния пазар, да излезе на европейския пазар, за да може наистина да осъществи една диверсификация. Това е шанса на Булгаргаз. Но той е шанс и за останалите търговци. Защото... Може ли Булгаргаз сам по себе си да реализира истинска диверсификация на газовите доставки? Ами това е неговата задача. Значи той сам не може. Могат всички търговци, които са в момента на този пазар. 42 са регистрирани търговци в момента на газовата, на газов хъб Балкан. 42 търговеца. Това е задачата пред всички, не само пред Булгаргаз. Булгаргаз е един от всички тези. Но с тази разлика, че... Дали инфраструктурата представлява реално ограничение? Ние не можем просто така да си купим газ от Италия и да си го внесем. Значи може да правим бекхолк сделки, може да правим... да участваме на на съседните борси. Наистина трябва да започне реално да работи нашата, да работим по нашата либерализация. Ние имаме едно предизвикателство, което може да се превърне в плюс. Защото всички ще бъдат поставени в едни условия. До сега Булгаргаз беше най-големия монополист, беше монополист и най-големия посредник. Ето сега ще се създава възможност да се получи една реална... И добре, да ви върна там, откъдето почнахме. Значи, той интерконектор с Гърция обещават и юни-юли да е готов. Та речем, че това е така и тая хипотеза се сбъдне и се реализира. И по него да кажем, че ще получаваме 1 милиард кубични метра годишно от азерски газ. Да. Какво правим с останалото количество? На фона на войната... На фона на съвсем сериозно се обсъжда в Европейския съюз да се ограничи вноса или въобще да се спре вноса на енергоресурси от Русия. Какъв избор имаме ние? Знаете ли, аз преди да дойда при вас, имах поръката на господин Цветан Симеонов от Търговско-промишлената палата да по едно писмо се работи от работодателски организации до правителство, което се преканва правителство да не взема крайни позиции. Защото вие знаете, че мълчанието е злато, но в случая, когато златото е в активите на нашия бюджет, то е още по-голямо злато. Трябва да не се говори излишно. Трябва задължително Булгаргаз, когато му дойде времето да почне да изиска условията за договор, независимо какво е. Ние не може да се отказваме сами от нашия ангажимент. Като вижте какво се получава. Значи Булгаргаз, ако не подпише договор, това не означава, че газа няма да. Този руски газ няма да преминава по балкански или както го наричат поток за Сърбия, за Унгария, за Гърция, за Македония, в това число и за Турция. Много хора, като казват турски поток, мислят, че ние получаваме газа от Турция, ние получаваме от тръба, която минава през Турция, но тя влиза в българска територия, след което се връща по старото трасе на Трансбалканския към Турция. Така че ние трябва наистина да се направим много добър разчет, много внимателно, без много приказки, но да не пропускаме някакви възможности. Значи казвате, че в момента работодателските организации подготвят писмо до правителството, в което писмо ще се настоява за по-умерена позиция. Ще се настоява също така да се преговаря и да се сключи нов газов договор. Това ли казвате? Поне да се изискат условията, които ще предложи доставчика Газпром Експорт. Поне да чуем условията, а не да се отказваме едностранно. Ние трябва да имаме алтернатива. През това време, разбира се, правителството в случая с Булгаргаз сам няма да може, но Булгаргаз заедно с подкрепено правителството да работи по другите алтернативни доставки. Защото LNG доставките на втечнен природен газ не са само да ги доставим до ревитусата. Трябва да се осигури капацитета за приемане, капацитета за транзит. Чух, че някои от ръководителите на държавата говорят, че имаме два терминала в
в Гърция ние имаме един терминал категорично. Този, който ние очакваме да се случи в Александрополис, след две години. Този, който още не е построен. Разбира се, да, да. Ние сега имаме ограничения. Но в Гърция има и друг терминал, който никой не ни е забранил да ползваме. Да, но той при всяко положение има, не трябва да имаме така едно на ум, че той няма да бъде само за нас. Всички други, слушай и Гърция, случая вероятно и Румъния, тези, които участват на този пазар, те ще си получат капацитет. Добре, това до каква степен представлява реална алтернатива? Какви количества бихме могли да включим в втечнен газ и да внесем? Значи, има ли откъде да го вземем също? Миналата седмица премиера беше в Турция, води разговори с Ердоган. Вероятно, една част от разговорите са били от това да се използват турските приемни терминали за природен газ, което също е една възможност допълнително чрез Бехол, т.е. до замяна с като слаб, или по някаква друга форма на преминаване, смисъл, че трансбалканския, той е посоката надолу отива от турски поток. Но явно ще се намерят решения. Но това трябва да става при малко по-голяма тишина, не при много шум, да не се обявява така. А може би пък е някакъв подход да се повлияе на някакъв. Германците, например, вдигат огромен шум. Отиде Олаф Шолц в Катар, заведе президентите на 4-5 от най-големите германски компании, преговаряха, не са ясни подробности, може би за вас, може би вие знаете повече от мен. Германците казаха, че са получили повече, отколкото са се надявали, като обещания. Те реално търсят алтернативи. Вижте, и сега започват ускорено да строят LNG терминали германски. Защото и те нямат. Знаете ли, по едно време се бях запитал, всички пием шотландско виски, дали толкова е шотландско. Тези кораби, които са с LNG, те се сменят коносментите и собствеността по време на движение. Да, LNG има. Проблема е ограничеността на приемния терминал, който в Ревитуса при всяко положение, ако не се работи в момента за капацитет, за купуване на капацитет, ще бъде ограничен. Ние няма може да го ползваме. Това е проблема. Не е само да осигурим газ. Ние трябва да осигурим той да бъде регазифициран, да дойде до нашата система. Иначе нищо не правим. Е, нали, като се свържем с Гърция, ще може да стигне до нашата система. Имате преди за Комотини ли? Ами, дори този Ревитуса ли, как се казва? Значи, ние сега оттам, ние преди две години оттам получихме на 300, около 300 милиона кубика, които Булгаргаз тогава ги купи за Чирен. Да, и сега нямаме проблеми да вземем оттам. Въпросът е, че все още цената на LNG беше скъпо. Споменахте Чирен и там има някаква интрига, в която ми е много трудно да вникна каква е точно. Защо има проект за разширяване на хранилището и той не се случва? И защо не е пълно догоре това хранилище? Не, той хранилището не трябва да бъде. В края на зимния сезон не може да бъде пълно. Не трябва да бъде пълно, защото той е. Лятото време се нагнетява и се прави план за добив през зимния сезон. Така че нормално е сега да бъде така изчерпено това хранилище. Въпросът е, че действително има там един. Започна една публично обявен такъв проект за разширяване. Доколкото разбирам, на българската фирма на нефти газ е възложено това разширение. Въпрос на организация. Разбирам. Добре, каква е ситуацията с петрола? Знаете ли, аз няма да избягам този отговор, но не съм така наясно с петролните продукти. Виждам, че на това, което влиза в четвъртия пакет на санкции, вероятно ще включи получаването на руски петрол, но това не е толкова проблем, както природния газ. Като имаме предвид огромната стратегическа значимост и пазарен дял на Лукойл в България, ние можем ли да се съобразим с такава санкция? Или ще останем без гориво? Тя, не искам да плаша хората, разбира се, но какви са вариантите изобщо? Това е председателство на правителството. Те трябва да решат по какъв начин ще защитят. Или цяла Европа ще наложи граждани санкции и ние няма да ги спазваме и няма да сме част от това. Но цяла Европа има алтернативи.
ние, за съжаление, тези години, и затова хората излязоха преди две години навънка, през тези години ние не направихме почти нищо. Ние само тръбяхме, че правим диверсификация, предприемаха се едни палиативни мерки, ние реално нямаме. Ние сме обвързани много сериозно с един източник. Така че това е реалността. И тук въпросът е, чисто в бизнес план, каза няма мирис. Той се мирисва допълнително, донира се. Той няма и цвят. Той има само цена. Ние това трябва да изберем. Какво ще избере българското правителство, българското общество, разбира се. Добре, ще има ли, как се казва, нали има общ енергия на европейски пазар? Възможно ли е Европа да договаря и газа по общ начин? Ето това... Това е изпитанието сега, което те ще видим доколко... Или Европа ще се откаже и ние ще останем съвсем сами. Аз съм скептик, че може да бъдем обединени на този принцип. Въобще ние се обединяваме на някакви такива повече идеологически принципи. Ние не се обединяваме на икономика. Ако ние наистина сме един субект с Германия, с Дания, с Холандия, ще бъде съвсем друго. Ще има сигурност. Но, очевидно, това е невъзможно. Нещата отиват в посока всеки да се спасява сам за себе си. Да, да. Германците си договарят Катар. Не само Катар. Те няма се откажат и от руския газ. Определено. Определено ще намалят количеството. Да. Нека да ги... Така е. Но те изграждат свои терминали. Нови, вие казахте, че те в момента планират изграждане на нови терминали. И то ускорено. Да. Докато ние нямаме шанс. Те ще го направят много бързо. Ние чакаме да се случи този в Александрополис, който е планиран 24-25. Това е любопитна подробност, между другото. Вярно ли е, че такъв танкер с течнен газ не може да минава през Босфора и Дарданелите? Тоест, ние в Черно море не можем да имаме такъв терминал. Това е вярно, но това наистина е една възможност да се разговаря с... Не случайно, като беше там Петков в Истанбул, би трябвало това въпрос да се коментира. Макар че в новия канал, който те започнаха там... Това е един грандиозен проект, грандиозен, който не е ясно кога ще се осъществи и дали изобщо. Сигурно сте били в Истанбул, трябва да мине през Златния рог този танкер. Наистина не представлява някакъв риск. А по-скоро за мен е и чисто икономически така мотив на турската страна да влияе на този сегмент. Има 4 терминала в Мраморно море. Възможно ли тия 2 милиарда кубични метра годишно да бъдат по принцип доставени през LNG терминали и чрез танки? Считам, че това е нереалистична задача. По-скоро трябва да се работи с посока с азерската компания, може би. Те не са да увеличиме количеството от Азербайджан. Това е една от възможностите. А ние имаме договорен 1 милиард, нищо не пречи, ние да, разбира се, няма да бъде на тази цена, ще бъде при някаква друга формула, но въпреки това е едно решение. Слушах интервю на господин Куюмджиев от БСП, да, който твърдеше, че дори бройката на корабите, които превозват в течнен газ, тези танкери, са недостатъчно на брой. Да, също го чух и това е вярно. Това е вярно. Но вижте, когато е най-сигурно за нас е там, където имаме инфраструктура. Това са вярно ли е, че Азербайджан по принцип има договори за продажба на повече петрол, на повече газ, отколкото е в състояние да произведе? Значи, 21-ва година по трасето на южния газов коридор, те трябваше да реализират около 9 милиарда. 7 милиарда и 200 милиона успяха само да транзитират, като това количество основно бе намалено от количество на Италия, но пък то беше компенсирано с това, където ние се отказахме и го реализираха там. Наистина, азерската компания няма неограничени възможности. Тоест, че те са договорили по-големи количества, отколкото по принцип произвеждат, и че това, което идва като над, всъщност пак е руски газ. Истината е, че те в Шах Денис 2 са почти изчерпват максимално възможното. Вероятно добавят някакви количества, вероятно правят някакви слапови сделки, но това е въпрос, който вижте, там има един комитет по... Един митчески комитет, там всичко излиза като информация. Може оттам да се направи един анализ.
Между прочим, когато беше атаката към нашата асоциация за това, че ние сме изнесли данните, ние оттам бяхме взели данните от митнически комитет на Азербайджан. Там се дават всички количества, които са добити с акцизите и може да се направи един сериозен анализ. И това е публична информация. Да, публична информация. Да. Добре, понеже времето ни натисна, да обобщим. Смятате и вие, че без руски газ трудно ще минем. Бизнесът готви писмо до правителството с препоръка правителството да действа умерено и да не отхвърля опцията за руски газ априори. До това ли стигнахме? Вижте, ние трябва да използваме това време за бързо решаване на алтернативни доставки. Но ако ние изведнъж се откажем, това е огромна криза. Ние просто няма как да се справим. Ние трябва да използваме времето. Да, аз не разбрах алтернативните доставки какви са като възможности. Ами това, че Булгаргаз трябва да излезе на регионалния пазар, да излезе в Баумгартен, да купува европейски доставки, да търгува. Ето както си спомняте преди 3-4 седмици, когато Делян Добрев обяви о нези не били компоти. Булгар Трансгаз тогава купи от излишъка, който беше на гръцката система. Ето това трябва да се работи. Трябва от гръцката, на румънската, на сръбската, на всяка. Това е задача на Булгаргаз. Колкото да е малко, все пак това е първата стъпка. И другата е, задължително трябва да излезем на Баумгартен, да излезем наистина да станем българския национален газов доставчик, да излезе на пазара като реален такъв. Не като фактурно предприятие, а като търговец на газ. И тогава вече ние ще можем, знаете, в европейските пазари, освен руски газ, има и норвежки, има всякакъв газ. Така че това е една задача, която трябва да направим. Ние сега сме се затворили само с това, което имаме изключени договори. И да кажем, купуваме си количества норвежки газ. Как се случва една такава сделка? Защото ние не можем да го доставим, няма инфраструктура, но можем да задържим част от руския, който минава през България. Така ли? Декор сделки, да, разбира се, слапови сделки, разбира се. Така се случват нещата. Да, така е. Крайна сметка, ние търсим най-доброто като ценово решение за нашия сектор. Ще видим къде ще им излезе края на тия сложни игри геополитически газови. Добре, благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрав. Пламен Павлов от Българската газова асоциация с коментар за ситуацията около доставките на газа в България.